Страхотният хорвот. Сега е време са да си избереме една ваканция. Колко си така? Добре, да отидем на центъра на града. Стоп! Виждам центъра. Това не е бил центъра. Уоу! Е, какъв е този град? Няма никой тук. Никой. Уоу, трун се държе! Това боли. Това не е било тези мрежи. Това беше трудно. Погледайте, мъртво тяло. Дайте да го малко се си забавяваме. Къде съм? Ха? Той е шип? Ха, я да те видим от един карате до бой. Ха! Тех чест за затруднения. Ха-ха, давай да танцуваме. Харесай танца. Да, дом. Ха, давайте армия! Ха-ха, лесна работа. Техническо затруднение.
Ники. Мисля, че това ми е краят на живота. Ще го оправя. Бървя, за да умра. Не, мисля, че няма да мога да го направя. Бървя, го направя.